когато Бог тръгне да прави нещо ново в твоя живот, веднага ще има пречки, веднага ще започне да излиза съпротива, да ти се напомнят неща от миналото, да идват страхове към тебе. Изведнъж ще изпаднеш в депресия. Изведнъж ще видиш абсолютно все едно невъзможно дори да се справиш с някакви ежедневни малки неща. Ако ти сега си в такъв момент, бъди убеден, че си на правилния път. Точно за това идват всички тия смущения към тебе. И в Исаия 43, когато Бог започва да прави това ново нещо, той после призовава там стиховете по-надолу, в момента няма как да отворя, но чисто по спомен. Започва да призовава и казва: хайде, ела, нали, съди се с мен. Говори на нас, казва: ела, говори откровено с мен, ти. Кажи ми своите страхове, кажи ми своите грешки. Нали, Бог иска да ни изслуша. И колкото по-откровени сме ние в разговор с Него за нашите слабости, защото Той ги знае, но е друго, когато ние му ги споделим. Колкото по-откровени сме с Него, толкова по-бързо Той работи. Ако ние имаме една рана в себе си, всички имаме рани от минало, от преживявания, страхове, ако ние я предадем на Бог и я разкрием, Той ще може да работи върху нея. Когато ние я оставим скрита, на тъмно, там противника отива и почва да действа. Противника знае твоя страх, той знае твоето минало, той го помни, той знае грешките ти и за него това е невероятна възможност да се възползва от това нещо, да ти вкарва чувство на вина. Но противника не знае твоето бъдеще. Разбира се, той е запознат със Словото. Бог казва, че има за нас бъдеще, има надежда, има добри планове. Но дявола, той не знае с точност какво ще направи Господ. И дявола работи там, където ние му позволяваме, където знае нашите слаби места. И днес се включвам да ви кажа, каквото и да минавате, бъдете силни. Там, където идва вашето съмнение, там, където ви е най-долното и слабото място, най-ниското, Бог ще работи там и ще те издигне. Но когато усещаш, че падаш, не дей да тръгваш в старите неща, които си правил преди. Нали, там старите ти навици, каквито и да са те. Ако трябва, затваряй се, плачи, но търси Бога, Той ще ти даде изход. Ако пък все пак си се подхлъзнал и нещо си сбъркал, винаги тичай към Бог. Тичай, търси там спасението, там прошката. Той ще ти я даде, Той ще те възстанови. Но специално Словото, което така дойде към мен, беше това, че Бог прави нещо ново. Той казва: не си спомняй за преди. Няма значение твоето минало. Ние всички сме грешни хора. Ние всички правим грешки, неща, от които не се гордеем. Но Бог вижда твоето сърце. Той вижда желанието ти за промяна. И ти може да нямаш тази сила, нали, да се промениш. Но помни, че силата не е от тебе. Святия Дух ти дава тази сила. Почва да те обновява, твоите навици да ги променя. Ние сами нямаме воля като хора. Но Бог работи чрез вяра. Той започва да действа в нашия живот чрез вяра. Той просто иска... Той казва: бъдете като децата. Какво правят децата? Когато са объркани, бягат там при родителите си и търсят помощ. И ние по същия начин бягаме при Бога. Той ще ни разбере най-добре, защото Той е този, който ни е създал, който ни е направил, който знае нашите сърца. И когато тръгваш напред, не гледай назад, не се обръщай назад. Ние помним жената на Лот. Ако не я помниш, може да видиш историята в Словото, но нали, Лот тръгна там Бог да го извежда, да го спасява и жена му не трябваше да гледа назад. Той каза: върви напред, нали, нашия Бог ни води към доброто, към новия живот. Обаче тя се обърна назад. И това беше... Здрасти! Това беше метафорично, че тя не успя да се откопче от миналото.
когато тръгнеш в новата посока, наистина ще идват спомени, ще идват страхове, ще си мислиш, че едва ли не ситуации се повтарят и ти пак ще се я оплескаш. Но това не е така. Усетиш ли, че тръгваш назад пак, някакви познати неща, почнеш да реагираш по старите начини. Това не е от Бог. Бог има ново решение. Бог има нов път за теб. Ти може сега да си самотен, да си легнал депресиран на леглото си. Колко хора сме били така? Лично аз, да не виждаш пътя вече, да си опитал какво ли не. Точно там Бог ще ти помогне.